Здравейте, приятели! Аз съм Андон Димитров, вие сте с Михомания, а днес ще продължим темата от вчера Мравка срещу слон. Един слон, както си вървял по пътя и го полазили мравки. Изтърсил се той, но на гърба му останала една от тях. А долу другите мравки скандирали: Настъпи слона, пешо! Настъпи го! Очаквайте по-късно днес новият ни епизод. Довиждане!